Здравейте, играчи! Защо съм тука сега? Не почваме новата кариера все още, но вие сте избрали Лестър. Е, щеше да е добре да изберете и Блекбърн, и Лидс, да почнем от по-надолу, но щом сте избрали Лестър? Лестър ще е с 56%. Между другото, мисля да ви изненавам така, защото се чуда в FIFA или в PES да ви пусна клипчи и на едното и на другото, пък да видим кое ще има повече гледания, а и да видим как ще се развие, за да реша къде да игра. Дали FIFA, дали PES. Защото не мога да реша, искам да пробвам, да така да видим нещата, да ги изпипаме. Сега защо съм тука? Никой не ми е платил за този клип. Fantasy Premier League го играех преди, може би, 10 години сигурно има. Когато Димитър Бербатов играеше в Манчестър Юнайтед и в Тотнам също. И тогава съм го играл. И ми дойде идеята да си направим един отбор. Малко късно се включваме, но всичките сме равностойни, ако сега се включите в 17-ти кръг, така да се каже. Всички сме с еднакви възможности. Аз съм направил група, не ми имитирайте отбора, но ето тук, Fantasy Premier League, долу ще ви остава един линк в описанието, да се регистрирате и ето ми ги лигите. Фанатика, YouTube България и тая, тук някаква хет-то-хет, не си спомня какви бяха правилата, тук нямаме почти хора. Ама ето в тази главната лига Фанатика Army, с ето този код, ще влезнете в нея, вече имаме 20 човека, днеска събрахме, от които сте и вие, защото аз ви я пуснах... Пуснах ви го като информация в комьюнитито. Затова сега ще ви го пусна и на клип, да си знаете, да действате. Отбора се прави лесно. Регистрирате се тук в фентазито, после почвате да си цъкате My Team, почвате трансферите тук, е тук отстрани ще ви излезат. Трансферите един по един, цъкате и си правите отборчето, имате 100 милиона и с тия 100 милиона трябва да направите отбор, който да ме бие мене. До събота 13:30 часа, не знам тук какво значи, техният час е малко по-различен, така че бързайте, напред си го днеска, утре и ако искате да се състезаваме, ще е интересно след някой клип на Фанатичели или на новата кариера, която предстои да пуснеме, да се похвалиме кой колко точки има и като цяло да се състезаваме. Сега и да се включите по-късно, пак се съревноваваме по един начин, защото си има съревнования за месеца, кой е най-добър. Мисля, че и за седмицата, но е най-добре да почнем сега всички. 17-ти кръг. Окей, Серхио Агуеро е контузен, тук си гледате програмата, важно е домакинствата. Домакините имат повече шанс за победа, разбира се. Дават ви точки, когато един защитник има, така да се каже, чисти мрежи, записва повече точки. Ако има гол, асистенция, още повече точки. Ето, Джони Еванс, който аз не го харесвам от едно време от Манчестър, още от тогава не го харесвам, но той има 7 точки миналия матч и има 75 точки, което е много добре за защитник. Имам си там и Ейбрахам, имам си Джейми Варди и това са им циничките. Цъкате си тук един вратар на 4 милиона, за да не ви взима парички вратара, защото вратара си е винаги постоянен. Взимате си един приятно Каспер Шмайхел, ама не ме имитирайте с другите играчи, айде скривам ви ги, вие си знаете. Вие си знаете вече какво да правите. Айде, цъкаме и скоро кариера, Фанатичели, друга кариера, всичко продължаваме напред. Събота и неделя съм тука. Ще пускам. Благодаря за подкрепата. Цъкайте и не взимам пари, пак казвам, не взимам пари за този клип. Но ще им прата клипа, че искам 100 000 евро. Хайде, лека нощ!